В детска градина Пека и Карло Чоконяни в Пирдоп и нейните филиали се състоя благотворителен коледен базар. В навечерието на светлите празници колективите и децата от детските заведения организираха традиционното си мероприятие. Множество родители, близки и приятели се възползваха от възможността да си закупят от артикулите на базара тематични сувенири, изработени от децата, преподавателите и родителите. Дечица от детската градина, преоблечени като джуджета, помагаха в избора на посетителите. Средствата от базара ще бъдат използвани за обогатяване на материалната база на градината. В основната сграда на детското заведение ще бъде поставена специална обозначителна табела с името на градината. В филиал Снежанка базарът беше уважен от председателя на Общинския съвет Васил Кафеджиев и съветниците Станислав Готев и Десислава Толинова. Инициативата премина при голям интерес и от детското заведение изказаха благодарност.